Ето актуално състояние на монитора, както се вижда 6 август. Ще пусна едно клипче да демонстрирам. Работи перфектно. За 21 инча няма какво повече да се желае, както съм казал, Full HD. Но ако гледате клипчета 2K, 4K, веднага става разликата на този монитор, показва всякакви разлики в нюанси, в цветове, много красиви цветове, голям детайл. Не знам дали тук се личи, защото телефона ми е стар, но на самия монитор изглежда много по-добре. Много приятни, много красиви цветове. Без никакви забележки. Отличен монитор. Единствената причина да го продавам е, че просто ми трябва по-голям. И този не ми трябва просто. Отличен монитор. Закупен преди колко? 3 години някъде. И така.